Вие се клатите като миндири, бе. Давай, Моти! Като хлебарка си! Гледай го, бе. Абе, това много ме кефи, аз мога да идвам на пилон. Браво! Давай! Давай, давай! Добре. Yes! Славче е взел допинг и го бих. Това от лесните, не се стрескайте. Додолу. Сгъвай сега, сгъвай! Ето! Всичко наред ли е, Монти? Да, много ме Ще блъка можеш ли да продължиш тренировката? Винаги. Тебе ти е по-трудно от на мене, бе. Ти представяш? Аз чувствам много добре. Много е яко. Истинска принцеса си. Щастник, как можа да го направиш, бе? О, пичове, боли ме коремата. Така, дигни на полупалец на пръсти, т.е. дигни на пръсти долния крак. Тренер, защо ни караш да лъскаме? Никой не ще ни помогне!